Искам да приветствам на подиума Зинаида Златанова, заместник министър-председател и министър на правосъдието в правителството от 2013-2014 година. Зина, ти ще ни кажеш нещо за ДНК на закона. Има ли сигурност за младите в България? Заповядай. Здравейте всички! Много ми е приятно, голяма чест за мен да съм тук сред вас днес. Благодаря на Негово Величество, разбира се, на Кампа България, тази чудесна организация също за това, че направиха тази инициатива. Сега аз съвсем накратко ще рефлектирам в това, което се говори до сега, с моя личен опит. През 2001 година, когато Негово Величество Симеон II стана министър-председател и сформира своето правителство, аз бях директор на дирекция в Министерски съвет, която имаше възможността да координира всички преговори за присъединяването на Европейския съюз. И отгоре на това преговорите с Международния валутен фонд и Световната банка. Тогава на правителството имаше предвид много тесни отношения. Първия програмен заем, структурен, се договаряше с Световната банка тогава и вече бяхме преминавахме към предпазно споразумение с Международния валутен фонд. Тогава аз бях на практика от страната, която посрещна така наречените юпите като министри. Аз бях служител на администрацията вече заварен и тази среща, т.е. аз съм живяла от другата страна, т.е. аз съм била вече служител на администрацията, предполага се, че съм била скептична към това, да, идват някакви хора от чужбина и сега тук ще ни разправят, нали, как да работим. Не беше така, просто бях много млада тогава, но една случка ми се е забила в съзнанието. Казах на свой колега, беше след някакви преговори с мисията на Световната банка, моля да изпрати по имейла на двамата министри, които ръководеха преговорите. Тогава единия беше Николай Василев, министър на икономиката, другия на финанси, изпрати по имейла миница от митинга, нали, протокол от срещата, на което той ми каза, ама аз вече го изпратих. И знаеш ли, той ми отговори, което беше такъв културен шок. Защото имайте предвид, че 2001 година имейл по принцип рядко се използваше като средство на комуникация в България. Още по-рядко се използваше в държавната администрация, а пък съвсем нечувано беше министър да ти отговори по имейл. Нали? Това някак си... така че, както каза и Николай, както каза Илия, много неща се промениха от тогава. И се промениха за добро и към добро. Включително и благодарение на този опит, който наистина така много активно и наведнъж беше внесен. Сега, другото, което искам да рефлектирам извън моята тема, това е темата с дипломите, колеги. Не чакайте. Веднага този въпрос трябва да се реши в България спешно. Няма какво да го отлагате. Тази инициатива не търпи отлагане. Включително на мене ми се случи миналата седмица. Семейство на приятели, тяхното дете имаше проблем с легализиране на дипломите. Това е нещо, което наистина е супер важно и ще ви кажа защо. Аз, за разлика от преждеговорившите, ще лобирам работете в публичния сектор. Аз съм лобист на публичния сектор. Има нужда много повече публичния сектор от хора като вас, отколкото частния сектор. Да, заплащането е по-ниско, да, има други недостатъци, но в крайна сметка това е... Оттам се променят нещата най-бързо, съжалявам. Нали? Това, което каза и Николай, включително и за политиката бих ви насърчила. Защо не? В смисъл, кой е поне вие? Нали? Това е нещо, което няма кой друг да направи. Това беше като общи бележки. ДНК на закона и сигурността за младите. По въпроса за сигурността не съм специалист в детайли. Едно мога да ви кажа. В последните месеци и седмици това понятие много се промени. Да, вие може да излизате от прекрасния си дом с скъпа ипотека, купен от някоя европейска столица, може да имате високоплатената си работа, може да имате планове за след работа да вземете детето си от чудесното му скъпо и добро училище и може да не се приберете вкъщи никога, защото някой фанатик е решил, че няма да се приберете тази песен. Така че сигурността, такава каквато си я представяме на битово ниво,
Аз не мисля, че има разлика между която да била европейска столица вече, със съжаление. По-скоро ми се иска да говорим за пресечната точка между понятията като сигурност, справедливост и морал. И тази пресечна точка се нарича закон. Искам да отворя една скоба. Тук на първия ред пред мен седи моя преподавател, професор, изключителен юрист, който ме е учил на тези неща, Огнян Герджиков, и искам да го помоля във всеки един момент, който кажа нещо неправилно, с което той не е съгласен, да ме прекъсне веднага, защото този разговор е много важен. Това, което са ни учили тези, които вас учат право или са завършили, вероятно ще са им познати нещата. На мен ми се иска да маркирам някои основни неща. Не ми се иска да влизам в злободневието на това какъв е проблема с закона в България. С корупцията, има ли го, няма ли го, естествено, че го има. Иска ми се да маркирам някои основни неща, за да можете вие с вашите критични умове да ги преценявате сами. Не искам да ви давам това е така, това е иначе, няма как да изучим правото. Това е все пак 5-годишен курс. Искам и се да ви дам някои теми за размисъл просто, които вие да преценявате сами и да не слушате само какво ви се говори, да го мислите от себе си. Само преди 800 години има-няма. Магна Харта Либертатум е един от най-почитаните документи въобще в световната цивилизация. Може да проследите нейни елементи до Универсалната декларация за правата на човека в 1948 година. Две са на мен любимите неща на този документ, който миналата година в Обединеното кралство много, много тържествено и не само там чествахме 800 годишнината. В този документ, всъщност, краля на Англия по това време се обявява за равен пред закона с другите граждани. И второто, че всеки има право на справедлив човек. 800 години. Не искам с това да кажа, че ние трябва да чакаме още 775, нали? Все пак имаме 25 години демократи, за да постигнем. Но факт е, че трябва и да побързаме. Защото не може, съгласете с 800 години след Магна Харта, не може български депутат, който е пострадал или се чувства жертва на престъпление, да обявява на всички по телевизора: ами аз се обадих на министра на вътрешните работи. Извинявайте. Извинявайте. Това са такива неща от миналото, които когато всеки има някакви връзки или трябва да... или съществува само благодарение на това, че познава някого, или благодарение на това, че не може. Всички сме граждани, равни пред закона, както обявен английския код преди 800 години, и всички имаме право на честен процес. Това са неща, които в ДНК-то ни, според заглавието, трябва да бъде вече. То не трябва да ги откриваме сега. Искам 3 теми бързо да засегна. Това е законът и общественото мнение, законът и справедливостта и законът и сигурността, на бързичко. Законът и общественото мнение е важна тема, защото когато сме критични към информацията, която ни се поднася, трябва да знаем следното. Присъди се четат в съда. Обвинителни актове се внасят от прокуратурата. Не бива да слушаме как, примерно, политици или бизнесмени или обикновени граждани обвиняват, четат присъди, обвинителни актове, обявяват хора за нарушили закона, когато те не са го нарушили или когато ние не знаем дали това се е случило. В България доверието в съдебната система е 8%. От гражданите имат доверие на съдебната система. Много странна е тази цифра, защото съгласете се, че в един съдебен процес винаги има 2 страни, поне във всички случаи едната печели. Тоест поне 50% от тези, които участват в процеса, би трябвало да са доволни, защото са спечелили. Откъде идва тази цифра 8%? Това е въпрос, който няма да отговарям. И тук вече идва отговора общественото мнение и законът. Законът и справедливостта, това е най-сложната тема, която всеки юрист, а дори да не сте юрист, би могъл да обмисли и да си задава. Защото по дефиниция ние сме възпитани така, че смятаме, че законът би трябвало да е справедлив. Нали така?
след като е закон, след като са го приели, хората би трябвало да е справедливи. От друга страна, в много случаи има, в които на нас абсолютно автентично ни се струва, че, и може би не само ни струва, че законът не е справедлив. Именно за това много е важно, когато се приемат законите в една държава, да бъдат приети при отчитане на максимално широк кръг мнения, засегнати страни, експерти, юристи. Това е начинът, по който работи всъщност модерната демокрация, модерния парламентаризъм, за да може наистина, когато имаме един приет закон, всички ние граждани да сме убедени, че да, това е нещото, което не го разсъждаваме. Нямаме съмнение, че той трябва да се прилага. И другото, което ми се струва важно да знаете, когато обсъждаме темата за справедливостта и закона и съдебната система, това е, че за да има доверие, всъщност върховенството на закона, то е сякаш кръвоносната система, която свързва държавата с нейните граждани, с институциите, с това, което сме свикнали да наричаме, ако щете, общност. Най-важното, за да има доверие в справедливостта, това е мерето с един аршин. Не случайно Темида е сляпа, знаете, тя е смисъл с превръзка на очите, за да може да отмерва абсолютно точно, без оглед на това кой стои пред нея, справедливостта. И когато, без значение дали говорим тук за съдебната система, за магистрати, за съдии, всички ние като хора дори трябва да мерим с един аршин всичко. И в личния, и в служебния си живот много е важно. За да се развиваме като личности, за да знаем, че наистина постъпваме справедливо ние в постъпките, защото не може да искаме само съдите да бъдат справедливи. Нали така? Трябва това, което имаме към изисквания към тях, да се стараем по същия начин да живеем и ние. Двойният стандарт, аз лично съм огромен противник на двойния стандарт. Двойният стандарт за мен е нещо, което ако видя, че един човек го прави, извиняйте, това е за мен, аз не бих искала да работя, да общувам, да имам общо с такъв човек. Нали? Когато се отнася за мене, закон е един, когато се отнася за моя приятел, закон е друг, а пък за моя приятел е трети. Това е всичко. Друго, това е отрицанието на върховенството на закона. Това е нещо, което не бива никой да допуска да се случва. И последното, което ми се иска да кажа, е законът и сигурността. Това, с което започнахме. Сега, отново в последните дни, поради тези чудовищни терористични актове напоследък, ежедневно ни се говори на темата сигурност и свобода. Много лековато, с така абсолютно убеденост ни се обяснява от анализатори и всякакви други хора, присъщи по медиите, как всъщност да, разбира се, ние трябва веднага да отменим свободата, защото сигурността ни е по-важна. Ето виждате какво става и така нататък. Много се надявам всички вие в тази зала присъстващи да застанем на старта на свободата. Защото няма и никога не може да има сигурност, ако нямате свобода. Много от нас, слава Богу, някои по-малко, други повече, сме живяли в общество, което не е свободно, но ни се обясняваше, че е сигурно. Това означава, че вие не можете да напуснете държавата без да ви разреши. Да. В някои държави дори мисля, че от град на град не може да се преместиш, ако не ви разреши правителството. Така беше. И тук може би някакъв период, който аз не помня, но има хора, които помнят. Това е искаме ние. Тоест, ние тук сме го виждали, истина това го е вижда. И трябва да бъдем много внимателни и бдителни, когато някой казва, ама чакайте, за да сте живи, вие трябва да не сте свободни. Защото това, обикновено, когато ограничавате свободата на всички, страдат добрите, а не лошите. Това също е абсолютно доказано в всякакъв вид опит, който хората имат и демокрациите имат в своето развитие. Така че това е... всъщност, от друга страна, аз съм се замислила на факта, че не може да се пренасяш от град в град, че не мога да пътуваш да напуснеш държавата без разрешение на правителството, че не мога да си купиш жилище, освен от държавата. Значи нямате пазар дори на личните си жилища. Имате пазар и такива неща, които нали, вие сте чували от вашите родители, баби, дядовци и така нататък. Но всъщност на нас дори ни е бедна фантазията какви ограничения могат да измислят тези, които апелират за сигурността за сметка на свободата.
Ние дори не можем да си представим колко несвободни можем да бъдем, защото тяхната това. Това е от мен. Ще чакам въпросите след това. Благодаря, Зина. Благодаря, че така красноречиво ни припомни, че редът и сигурността не са родители на свободата, а нейни синове.